Verdim patebet. Adam. Ah, айби. Хайде да си имаш. Каква има? Маратонки хубаво имаш. Я покажи. Нямаме, аз го... Крос. Buldum. Kore. Şurada aşağı. Yok. Canım. Giderim onu beşler. Karakolosu düşür. O bir sakit. Ha. Anne. Бегай, ама кой път? Еди ли, айде, така не става, брат. Се, едно. Виното съм на вчера, боема. Той е фърна боку, бе. Ще така, Айде